Здравейте със социална мрежа, аз съм Милена Янинска. Ако вече сте паркирали пред телевизора, значи сте едни от малкото, които нямат проблем с намирането на паркомясто. За останалите поздрав с днешното ни онлайн откритие. Твари Божии, това не са портите на рая, вратите на гараж. В случай, че не знаете как изглеждат райските предверия, бързам да ви предупредя, че и ние не сме небесен портал, но пък не сме и за изхвърляне. Затова ви предлагам да споделим заедно следващия час и половина. Ето как. Социална мрежа очаквайте. Как отношението на бременната към детето в утробата и се отразява на бъдещото му психическо и личностно развитие? Психотерапевта Димитрина Митрева в минутите за родителска грижа. Да отпадне таваната за всички пенсии от следващата година поискаха пенсионери. Възможно ли е да се случи това? Пенсионери и експерти обсъждат вариантите в студиото. Социална мрежа. Всеки ден от 15.30. Започваме с началото на всички начала, животът, който се заражда в утробата. Все по-актуална става темата за вътреутробното психическо развитие на плода, като основополагащ за личността на зрелия в последствие човек. Колко е важно отношението и нагласата на майката през бременността, сега ще говорим с психотерапевта Дими Митрева. Добър ден! Добър ден! Всичко започва още преди да вземем решение да имаме дете или може би с взимането на това решение. Ясно е, когато бебето е планирано, идилия, всичко е точно, щастие и така нататък. Какво става обаче с плода, какво се случва с него, когато не е планиран и не е желан? Всъщност тогава започват да действат всички от тези неща, които са известни и всичко онова като психическа, като психическа информация, която се носи въобще в самия термин пренатално развитие. Всъщност до известно време, например до преди 50 години, въобще не се говорише за пренатално развитие. Всъщност пренаталните преживявания по никакъв начин не бяха фактор за всичко това, което после ние като възрастни преживяваме. Докато по-скоро през последните години на базата и на всички изследвания, които се провеждат в това отношение, чисто научно, клетъчните биолози много се интересуват от този въпрос, се стига по-скоро до извода, че пренаталното развитие е от съществено значение и точно тези преживявания на майката, т.е. всички преживявания на майката по време на пренаталното развитие, оказват изключително голямо влияние върху по-нататъчното ни развитие и въобще дори като цяло оказват огромно влияние върху цялостното ни развитие като личности и психически, и физически. Добре, през тези 50 години какви изследвания са правени и всъщност как се стига до извода, че това има значение? На базата на какво? Какви са доказателствата? Да. Всъщност, това, за което започва да се говори все повече, е така наречената клетъчна памет. Клетъчните биолози започват да достигат до извода, че клетъчна памет съществува. И това се случва още от времето, когато майката всъщност започне да... Още от времето, когато майката забременее, още при самото зачатие на плода. Защото основният противник на тази теза, дори чисто в психологическо естество, е, че ембриона всъщност няма мозък. След като той няма мозък, след като няма мозъчна функция на този първоначален етап през първите няколко месеца от зачатието, следователно той на практика няма как да натрупа своите спомени, няма как да натрупа преживявания. Оказва се обаче, че това далеч не е така. Защото всичките тези спомени може да се натрупат още на клетъчно ниво. И точно тук се случват нещата. Още при първите клетки и после всички... Това оказва влияние на деленето на всички останали клетки. Това всъщност е така наречената клетъчна памет. Всички преживявания на майката от емоционален характер, всичко добро, всичко лошо, удоволствие, радост, щастие, нещастие, тревоги, безпокойство, всичко това, което майката случва, тя успява да трансформира абсолютно несъзнателно през така наречените клетки Е2. Те са известни по този начин, защото по биохимичен път, през тези клетки всъщност, всички емоционални преживявания на майката стават част от емоционалния клетъчен живот на все още формиращия се плод, на все още първоначалните етапи, когато още говорим дори за жълто тяло всъщност, така наречения термин жълто тяло, който е през първите няколко седмици, три седмици от зачатието.
Добре, но всички знаем, че 9-месечният период е изключително емоционално наситен за една жена и има всякакъв коктейл от емоции през това време. Без значение колко е желано или не бебето, майката не може да се застрахова от депресивни състояния, от негативни емоции. Дори събития, които не са по нейна власт, могат много лоши неща да се случат, които да ни повлияят. Всичко това, да. Как в последствие се отразява? Или по-скоро не в последствие, докато е бременна, на самия плод. Да, да. Всъщност, в действителност, по време на бременността всичко това се отразява. Така всъщност се формира. Така се формира всичко това, което после да бъде предпоставка, евентуално, говорим просто за предпоставка, за бъдеща травматичност или съответно за липсата на такава. Но при всички случаи ние имаме своите пренатални травми. Те безспорно са свързани с пренаталните травми, които всъщност майката получава по време на нейната бременност. Те се превръщат в наши пренатални. Всичко това, което на нея и се случва в нейния психичен и емоционален живот, това е пренатална травма за нейното все още неродено бебе. И това, пак казвам, е изключително силно застъпено през първите 3 месеца, буквално на клетъчно ниво. След това се случва и по друг начин. Случва се през цялата памет, което нашето тяло носи, защото това е нещо, което се случва в целия организъм на нероденото бебе. Това се случва през така нареченото съзнание. Да, някой ще каже, бебето няма съзнание, но то има несъзнавано. Преди съзнанието ни да стане съзнание, то е част от общото нещо, което ние наричаме то. Това е нашето несъзнавано. И тук всъщност се предопределят през това много бъдещи поведения на детето, много бъдещи нагласи, които то ще има към света и към живота. Ето това, например, което... Малко ми се струва несправедливо, преди да ми дадеш пример. Не е ли наистина несправедливо? Защото родителите инвестират изключително много в възпитанието, в образованието на своето дете. А се оказва, че едни 3 месеца, в които може да се случи абсолютно всичко, са толкова основополагащи и решаващи. Да, в действителност е така, но от друга страна сътворението е истинско чудо. И ние би следвало да знаем това под една или друга форма. Ние всички несъзнателно го знаем. А сътворението е процес. Той е процес на желание, той е процес на любов, той е процес на щастие, на нещастие, той е процес на искане или на неискане и няма как това да не се отрази. От друга страна, кой казва, че живота е справедлив? Добре, говорим си през цялото време за майката, но бащата е една доста неотменна, дори 50% част, може би, от съзнанието, развитието на детето си, от емоционалния му живот. Оказва ли влияние психическото състояние на гласата на бащата през тези 10 месеца? В интерес на истината, детето в действителност е сътворение от любовта, която може да строи между майката и бащата. Всъщност, детето е някаква проекция на тяхното желание, на тяхната любов, на тяхното желание един към друг, дори на любовта, която се влага в сексуалния акт, на това, което се нарича не просто сексуален акт, което се нарича да правиш любов, да обичаш другия, да го обичаш с тялото си, да го обичаш с сърцето си. Да, бащата влияе, но там нататък гостоприемника и мястото, където всъщност всички тези клетки се формират, реално е в утробата на майката. И точно така, по този биохимичен път, тези Е2, те на практика навлизат вътре във всички клетки на самото все още неродено бебе и заформящо се едва, точно през пъпната връв. Например, има едно много интересно изследване на близнаци. Той е много впечатляващо и той идва да ни покаже как много от нещата, които се случват непосредствено в и по време на вътреутробния живот, влияят после на нашето поведение след това. Тази двойка близнаци са в едно те са в типичното за близнаците доминантна подчиняемост, в една доминантно подчинена връзка. Единият близнак е доминантен, другият, разбира се, е подчинен. Когато доминантният започва да буйства, когато започва да агресира в утробата, да рита, да става твърде експанзивен, подчиненият близнак кротичко започва да се оттегля към другия край на утробата и започва да забива глава в плацентата. И всеки път, когато единият стане буен, другия подчинения прави това. Интересното е, че това се наблюдава и след раждането. Това е изключителен пример за това какво означава всъщност пренатална памет. Аз наричам това, което се натрупва в клетките като клетъчна памет в крайната си форма, която влияе върху нашето поведение, пренатална памет. Това е абсолютно несъзнателен процес. Но когато близнаците порастват и вече стават деца на 8-9 години, когато единия буйния, агресивния близнак, този, който е доминантния, започне да буйства и да проявява агресия към пасивното си братче всъщност, пасивното дете започва, плачейки, да отива в стаята си,
да слага възглавница на лицето си по същия начин, по който се е мушкал главата си, за да се предпази в плацентата и да заема позата, която заемаме в утробата, ембрионална поза. И това се повтаря. То се повтаря в живота им като деца. Та всъщност това е изключителен пример за пренатално развитие и за пренатална памет, за начина, по който това влияе. Защото аз до сега дадох научните обяснения. Но ето го обяснението от реалността. Дори бих дала едно друго обяснение. Искаш ли да запазим примера, който предстои да дадеш, след като изгледаме ни много желани реклами, без никакви травми? Разговорът ни с Дими Митрева за пренаталното развитие или за това колко е важно как живее майката, докато е бременна, продължаваме с психотерапевтата Дими Митрева. Здравей отново! Преди рекламите стана въпрос за примери на практика, тъй като досега дискутирахме научните доказателства за това как нашето състояние като майки влияе на бебетата в утробата ни. Случвало ли ти се в твоята практика да имаш доказателство за фактически травми, нанесени от една бременност, преминала през депресия, негативни емоции? Да. Всъщност това, което в общия случай съм забелязала, че много от хората, които в последствие са разбрали, че са, не са били, да речем, например, желани деца, или които по някакъв начин са имали много, майките им са имали много депресивно, силни, травматични преживявания, загуба на обекти. След това са склонни да формират депресивни състояния самите те, без да има някакви обективни причини за това. Другото, което е, много често изживеят с едно усещане за непълноценно, за незаслужаване на това, което им се случва. Сякаш по някаква причина не го заслужават. Но бих искала да разкажа един пример от регресивна хипноза, която съм правила, и то в обучителна група на колеги. Беше много впечатляващо, защото колегата много държеше да се направи тази регресивна хипноза точно с него. Той всъщност търсише съвсем други неща, но по това време аз много се интересувах от пренатално развитие и регресивна хипноза, и когато свършихме неговата част от работата, преминахме към този етап, свързан с пренаталното развитие. Всъщност, интересното за мен беше, че през цялото време моята хипотеза беше, че ще има много хубави, приятни преживявания, докато е в утробата на майката, дори внушенията вървяха в тази насока. Той изпитваше така един силен дискомфорт. Лицевата му експресия беше силно негативна и напрегната. Когато той в хипноза беше попитан какво преживява, той си мия каза, че всъщност е много неприятно. Всичко е едно студено, едно неприятно, едно такова несигурно, едно силно усещане за несигурно, за неспокойствие, което за мен беше много учудващо. Но разбира се, аз направих свои такива хипотези за една недобра връзка с майката или че най-вероятно той не е бил желано дете. В последствие реших да някакси да позитивирам ситуацията, когато отидем към момента на раждането и към момента, в който той усетил първата прегръдка от майка си. Там положението беше още по-тежко, още по-травматично. Там говореше за едно усещане на студенина, за липса на контакт, буквално, накратко казано. И когато всичко това приключи, нещата в крайна сметка приключиха добре за него, така или иначе, но когато всичко това приключи, аз го попитах дали е желано дете, дали пък не е осиновен, дали знае нещо такова, дали е бил желан от неговата майка, дали случайно неговата майка не е имала след родилна депресия и така нататък. И в един момент той казваше, че няма нищо такова, докато човек в групата, който всъщност по стечение на обстоятелството беше близък с неговата майка, си позволи пред всички ни да разкаже история. За това как майка му разказвала история, за това, че когато той се родил, бил много грозен. Защото бил много син и черен заради тежкото му раждане, което е било много тежко, с много дълъг престой в... въобще всичко е било с безкрайно много осложнения. И всъщност майката го е прегърнала на третия ден. Буквално това, което майката е казала, аз го гледах в това кошче долу на земята и той беше толкова черен и гнусен, че аз въобще не исках да го докосна. Всъщност той е получил майчината си прегръдка едва на третия ден. Това за мен беше изключително въздействащо доказателство за пренаталното развитие, за пренаталната памет, за клетъчната памет и всичко това, което учените обясняват. Но когато ние като терапевти го видим пред себе си, когато усетим начина, по който това действа, когато направим този контакт на човек с човек преди
контакта професионалист-човек. Аз наистина разбирам. Разбирам, че пренаталното развитие е от съществено значение. Добре, но как терапевтираш един човек от нещо подобно, ако не можеш да му направиш регресивна хипноза и ако не знаеш историята на неговото раждане и... О, има много техники за това. Тоест, няма ли винаги да се намери някаква травма в детството, породена от майката или от бащата, която да оправдае едно поведение на комплекси, на много страхове? По принцип, разбира се, би могло. Тук има нещо, което се нарича взаимодействаща травма всъщност. Ако ние имаме някаква травма в нашето пренатално развитие или травма от раждането, ние можем да нямаме взаимодействаща травма, която да я активизира. Това означава, че, например, най-просто казано, дете родено с асфикция, например. Ако по някаква причина това дете няма ситуации, които да отключат това, то не би развило клаустрофобия. Но ако това дете играе с други деца, които често го душат, ако наказанията му са свързани с това да го затварят в килер. Ако детето стои на тъмно насилствено, неискано, родителите кажат не трябва, дори ако го наказват на тъмно, това дете ще създаде втора травма, която ще си взаимодейства с първата травма и тогава ще се получи ефекта на взаимодействащата травма. И тогава едното ще доведе до другото и при всички случаи ще развие клаустрофобия. Така че всичко много зависи, разбира се, много зависи от това, което се случва след нашето раждане. От това колко гостоприемна е била средата ни. Ето тук искам да кажа друга история. Това е много емоционална за мен, много лична история. Историята е за една жена, която никога не опитва ориз. Никога не ядеше ориз. Тя казваше, аз не обичам ориз. Ориза е нещо много лошо. На мен не ми харесва. Тя през целия си живот, нито веднъж, дори когато е била малко дете, на 2, на 3 години, тя не е опитала ориз, защото е абсолютно убедена, че оризът има някакъв много лош и неприятен за нея вкус. Това всъщност беше моята баба. И аз през цялото си детство я питах, добре, бабо, как така не ядеш ориз, като аз не можех да си го обясна. Като никога не си яла ориз, откъде знаеш, че... Тя казва, не е хубав. И аз си казвам, добре, откъде знаеш, че не е хубав. И тя казва, просто знам. Всъщност, това, което разбрахме в последствие, беше следното. Оказа се, тя това го разбра от нейна леля, защото когато майка я била бременна, всъщност моята прабаба умира по време на Втората световна война и така не успява да отгледа децата си. Но нейната леля разказва история. История, в която всъщност, когато майка е била бременна, заради голямата бедност по време на войната, хората много са криели храната си от бременните жени, за да не видят и да не се наложи да опитат. И всъщност тя отишла при нейна съседка, която чистила ориз. В момента, в който нейната съседка я видяла, за да ни даде от този ориз, тя го е покрила с престилката си. Работата е била там, че моята прабаба видяла този ориз. После го разказва на сестра си и казва как е се прияла ориз. И с сестра и създават една формулировка, че ориза не е хубав. Моята баба не знае това. Тя го научава много по-късно от своята леля. Но ето това е клетъчната памет. Това е родовата травма. И това е пренаталното развитие в реалността. Тя израства като човек, за който ориза не е хубав. И няма нужда да го опита. Понеже спомена родовата памет, предполагам, че пък тя се изразява и в много-много други неща. Гените ни колко са важни? Всъщност родова памет равнозначно ли е на ген? От една страна да, от друга страна не, но в някакъв смисъл да. Например, някои неща генетично се предават през жените в рода или през мъжете в рода. Други неща просто се предават в поколенията без оглед на пола. Друг път обаче родовата памет е нещо, което стои на принципа на колективното несъзнавано. Нали, всичко това, което се формира и то се запазва в мозъка на неврогенно ниво и то се предава от поколение на поколение на поколение по особен несъзнателен начин, за който ние нямаме никакво логично обяснение. А това ще я те питам, има ли някаква логика в нещата, които се предават и нали казва, че някакви неща през поколение? Не, тук няма... това са вече гени. Когато си говорим за това, това са вече гени. Аз тук по-скоро говоря за родова памет, която е тази, това, когато ние сме несъзнателни носители на някаква травматичност, например, която се предава по женска линия, дори на липса на женственост, която се предава от една страна, ние сме носители през клетъчната памет. От другата страна сме носители през модела на поведение, през социалното научаване, когато вече се родим. За съжаление, много малко време ни остава някакъв съвет към бременните майки. Можем ли да дадем
нещо, което е лесно за осъществяване. Веднага ми хрумва нещо изключително лесно, което ако сега не ме беше попитала, нямаше да го споменем, а е безкрайно важно. Всъщност, по-скоро искам да кажа на всички тези жени, дори без значение дали тяхното дете е било желано до определен момент или не, че каквито и травми да са преживяли по време на бременността, дори да са загубили бащата на детето си, дори каквото и да се е случвало, заради което да са страдали, че всъщност най-ценната връзка, която можем да осъществим понякога, дори не е преградката. Това са думите. Думите са мост, който свързва човешките същества. И няма нищо страшно, което и да се е случило. Стига то да бъде обговорено. Тоест, идеята е за думите. Думите са носител. И всичко, което майката преживява по времето на своята бременност, може да бъде обговаряно, може да бъде вербализирано на бебето, което е в нейния корем, както и на новороденото. Така че, когато има думи за нашата травма, тогава може би няма и травма. Какво да му обяснява? Как се чувства? Защо се чувства така? Просто точно да така, разказва. Точно така. Добре. Думите. Благодаря ти много за това гостуване. Ние продължаваме с новините. Яна Моисеева, след което социална мрежа продължава.